Румен Стоянов, старши треньор на футболен клуб Сливнишки герой. Господин Стоянов, здравейте. Заварваме ви Здравейте. на работното ви място, на стадиона в Сливница. След малко трябва да проведете поредната тренировка на отбора. Бихте ли споделили с нас как върви подготовката и тренировъчния процес? Тренираме вече 5 дена. Абсолютно нормално върви тренировъчния процес. Започнахме подготовка с 26 човека, част от които на проби. Така чакаме да се присъединят към отбора 3-4 човека, с които сме се договорили. И мисля, че това ще е групата на Сливнишки герои. Или от тези футболисти ще изберем групата на Сливнишки герои. Натоварванията в момента са така значително по-големи от обикновено и е нормално така да има умора в футболистите. Тежко е още, контролите са след 10 дни започват. Мисля, че така подготовката е планирана така да мине по оптимален начин за нашия отбор, с оглед започващото първенство на 5 август. Ще премине в домашни условия и така всичко ще се съсредоточим върху подготовката и селекцията на футболисти. Успяхте ли да запазите ядрото от предишния сезон? Имате ли много напуснали футболисти? Разделихме се с доста футболисти. Разбира се, привлекохме и нови футболисти, част от които много млади. Мисля, че това е пътя да дадем шанс на млади футболисти да изградим отбор с така трайно бъдеще, а не отбор за тази година и до година отново да правим отбор. Мисля, че така симбиозата между местни и външни футболисти е добра. И така ще изградим един добър колектив, макар и значително по-млад от преди. Вие споделихте преди малко, че така се очаква футболистите да бъдат натоварени физически доста. Кога ще започнете да играете контролни срещи? Бихте ли споделили тези мачове? На 19-ти. Първата ни контрола, на 22-ти, на 26-ти, 29-ти. А с кои отбори ще бъдат и къде? Първата контрола ще бъде с националния отбор на Мевере, който се готви за европейско първенство. След това играем с отбор на Костинброд на 22-ти. На 29-ти играеме с отбора на Рилски спортис. А на 26-ти така, контролата не е уточнена, имаме няколко варианта. Вие вече няколко години, повече от 10 години работите основно с млади футболисти. Това ли ще е състава, който ще стремите да изградите, който ще бъде изключително от млади футболисти? За мен това е, ако решиме да се занимаваме, нали, сериозно с футбола, така ниво В група, е нормално да се обърнем внимание на млади футболисти, да направим отбор от млади футболисти, с оглед на това да изградим един отбор, който, пак казвам, няма да се развали на полусезон или най-късно на края на сезона. Искам така да добавяме и да надграждаме това, което сега ще изградиме, а не да правим чисто нов отбор, както често се случва. Едни футболисти, примерно, които, да речем, са на 32-33 години, техната цел при участието им във група е съвсем различно от тая, която ние сме си поставили. Говорят, те търсят едно от футбола, ние търсим друго и така. Разбира се, има изключения, разбира се, и при нас ще има опитни футболисти. И при нас ще има опитни футболисти, но така ще наблегнем и на това футболистите да се ангажират за повечето една година с нас. Или поне такъв да е изгледа.
Какви са вашите очаквания от новия сезон в Югозападната трета лига? Винаги съм тръгвал с надежда да имам един от силните отбори в групата. Така ще играем сега. Победа във всеки един матч. Какво ще се получи, ще видим. Има ли някои имена, които бихте споделили от новите футболисти, които са така попознати за обществеността? Не са познати футболисти на обществеността. В принцип, ще ги запознаем през годината и надявам се до година да бъдат познати. Вие допреди само няколко дни бяхте на подготовка, лагер, доста тежък с футболистите към Футболния съюз без договори. Да. Веднага започвате лагер с футболния клуб Сливенски герой. Това натоварване как е за вас, за вашия екип? За мен е така, не е леко. Не е леко, но човек, когато си е определени ангажименти, трябва да ги изпълнява. Така, едното няма нищо общо с другото, макар че част от тези млади футболисти, които бяха с мен на лагер, съм привлекал в отбора. От страна на ръководството на управителния съвет на клуба, получавате ли подкрепа за всичко, което сте поискали до момента? Постоянно съм във връзка с президента на клуба, това, което е необходимо, го осигурил. Разбира се, има какво да направим. Винаги има какво да се направи, за да улесним повече работата си и да става Сливенски герой все по-силен. Но въпрос на време. Има желание, има разбиране от страна на ръководството и така с помощта на общината се надявам да сме обезпечени и да не се притесняваме така относно съществуването си и подготовката си. От това, което видях към момента, може би прецедент последните, да кажа сигурно около 15-20 години, толкова местни момчета да има в отбора. Това ли е разковничето според вас и така ли ще успеме да върнем публиката на терена, на стадиона? Първо публиката, второ това са подготвени футболисти. Хора, които така отговарят на нивото. И другото, което е, ако искаме така по-трайно да запазиме състава на нашия отбор, редно да има местни футболисти. Местният футболист винаги по-трудно си тръгва от собствения клуб, колкото така футболисти външни и така нататък. По-трудно тръгват от клуба и така за по-дълъг срок може да се разчита на тях. Разбира се, ние никога няма да спреме при положение, че неговото преминаване в друг отбор е свързано с сериозно развитие. Нормално е, в момента ние сме отбор в В група и ако има интерес към наши млади футболисти, ние не сме никога били такъв клуб, който спира развитието на който и да било. Благодаря много и ви пожелавам успех. Благодаря и аз.